Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зала Конгресна дворец на културата и спорта във Варна, където ще ви предадем първата среща от световните квалификации предварителен кръг за шампионата на планетата този спорт Литва 2020. Естествено, започваме с българския национален отбор, който в първия двобой ще срещне състава на Черна гора. Двата отбора вече са на терена. Около 100 зрители тук в Двореца на културата и спорта във Варна, сред които и министъра на младежта и спорта Красен Кралев, както и представители на общината и много гости. Аз съм Красимир Николов, а в коментара си ще разчитам на специалиста, бих казал бивши, настоящо величие, треньор на шампиона Варна Сити, Благовест Марев. Благодаря, че прие поканата. След малко ще имаш възможност да разясниш правилата за тези, които не са гледали до сега в футзал. Сега ето и съставите на двата отбора, които в момента се представят тук в България. С номер 5 Стамен Арсов, с 7 Владимир Бакаров, номер 14 Юли Дърмански, 2 Веселин Геренски, номер 1 Исмет Хаджиев. Ще прекъснем, тъй като вече звучат и националните химни на двата отбора. Така, след националните химни на двата отбора, сега нормално в духа на фейерплея да се поздравят. Още веднъж ще ви кажа и състава на България. Започвам пак от начало. С номер 5 Стамен Арсов, 7 Владимир Бахаров, 14 Юрий Дърмански, 2 Веселин Геренски, номер 1 Исмет Хаджиев, 12 Илиан Илиев, 13 Станислав Иванов, 11 Георги Карагеоргиев, номер 6 Марко Костич, 9 Павлин Кузов, 4 Мартин Нетков, 10 Даниел Несторов, играещия помощник треньор, 8 Йован Станкович и 3 Димитър Цветанов, старши треньор на отбора Емил Минчев. Сега ще видим и състава на съперника в тази среща, състава на Черна гора. С номер 7 Боян Баджович, 4 Зоран Барович, номер 3 Алекса Бечанович, 5 Елдин Чорович, номер 1 вратаря Драголюб Деспотович, 2 Милован Драшкович, 9 Саша Гойкович, 6 Драган Яковлевич, 10 Илия Могоша,
14 Александър Обрадович, номер 13 Петър Парошевич, 12 Милун Секолич, 11 Марко Спасоевич, 8 Никола Видакович, треньор Свето Перович. Съдии на днешната среща, да ги споменем, също са Костас Николао от Кипър, виждате ги в момента, и Хикмат Гафарли от Азербайджан, асистент рефери Доменико Давато от Сан Марино, сирийски наблюдател Раде Клубо от Чехия, а делегат на УЕФА е ирландеца Джерард Беан. Освен да си пожелаем едно добро начало и успех на нашите национали в тази първа световна квалификация, повтарям още веднъж предварителен кръг за световното първенство в Литва до година. Сега вече давам думата и на моя гост коментатор Благовест Марев да разясни набързо и накратко за тези от вас, които не са наблюдавали футзал, най-основното от тази наистина бързо развиваща се игра. Започва от 4-ма вратар и 4-ма полеви играчи. Господин Марев. Добър ден от мене. Така започва 4-ма играчи, полеви и един вратар. Специфичното в футзала е, че вратаря може да играе веднъж с топката, преди някой от другия отбор да е докоснал. Това ще рече, че не може да се играе два пъти с вратаря в едно притежание на топката на един от двата отбора. Само за момент да кажем кои започват за България. На вратата е Смет Хаджиев с номер 1, Димитър Цветанов, който ще го видим в ролята на защитник или последен в отбраната на националите. Номер 6 Марко Костич, Йован Станкович с номер 8 и Георги Карагеоргиев. Според теб очаквана ли е тази стартова петица? Да, напълно очаквано е. Отбора на Черна гора е доста опитен. Тяхните футболисти са около 30 години, което предполага, че са доста опитни и ние трябва да започнем много предпазливо. В една група от 4 отбора е много важен първият мач да не се загуби, като трябва да се действат много внимателно, сигурно и затова напълно оправдана четворка. Като тук искам да вметна, че много няма значение кой на какъв пост играй, защото във всеки един момент всеки един от играчите се намира на различна позиция. Да споменем само, че другите два отбора в нашата група, предполагам в общия кадър са видяли зрители, че са знамената тук на Холандия и на Естония. Тук е момента, уважаеми зрители на BMB Action TV, да ви кажа, че по предварителни прогнози, така, господин Марев, Холандия се сочи като фаворит, тъй като има 27 място в последната ранглиста. Да, холандците са фаворит, те са от първа урна. Това ги автоматично ги прави фаворит. Черна гора, да кажем, че са под номер 55 и България е 92-а в ранглистата. Колкото и да не са точни тези цифри, все пак говорят за класа. Да, като цяло по-важно са урните, кой от коя урна е. Ние сме от трета урна, това предполага, че в двата отбора от урните ще бъдат по-добри и единия ще е по-слаб от нас, чисто като цифри, защото в момента футзала се развива страшно бързо и тези цифри много-много не показват действително кой в каква форма се намира и какво се очаква от него. Да уточним по регламент, първите два отбора от нашата група продължават в следващия основен кръг на квалификациите. Те са 8 групи. Оттам, ако, дай Боже, кажем всичко, България успее да се класира на първите две места, предстои да попадне в един от двата потока. Сега добра намеса на Хаджиев, първия точен удар в очертанията на нашата врата. А там вече следват и още няколко вида квалификации. Плейофи, за да се стигне до финалите в Литва през 2020 година. Но да гледаме сега какво става на терена. Мисля, че по-предпазлива тактика е избрал селекционера Емил Минчев или все още се опознаваме с Черна гора? Ами нормално е. В начало винаги първия матч, първите 10 минути не са така атрактивни. Все още отборите не се познават, не знаят кой какво може. И тактиката е напълно оправдана за момента, като изчакваме да видим как ще се развие самия матч и да се покаже кой на какво ще разчита. Да кажем и стартовата петица на Черна гора. На вратата е Драголюб Деспотович с номер 2 е Милован Драшкович, с номер 4 Зоран Барович, с 7 Боян Баджович и с 10 Илия Могоша. Имах възможност да разговарям с щаба на черногорци. Те са предимно играчи. Сега добра възможност тук, но технично отиграване не можахме да се възползваме.
довършвам мисълта си, са играчи на местните Титоград и Чели, които са водещи отбори, по четирима на тези два отбора, и по двама на Никшич, и по един на Единство, и на Сезар и Бърсково. Докато нашите национали, да кажем, да се възползваме тук от възможността, има няколко възпитаници на Благовест Марев тук, да кажем точно колко на Варна Сити. Да, трима са играчите в момента в националния отбор от Варна Сити. Това е вратаря Илян Илиев, Дани Несторов и Вади Бахаров. Тримата участват в нас през тази година в Варна Сити. В резервите след малко ще ви кажа и всички, които могат да се появят в игра. Общо 14 е групата, да уточним. Да, 14 човека е групата, като всеки може да влиза и излиза по всяко едно време. На срещата няма брой смени или ограничения играта да е спряна. Може да влязат и по време на игра, което прави много интересно. И сега отлична намеца да на Хаджиев на два пъти само в рамките на няколко секунди. Опитен вратар. Ами, може би Есмет Хаджиев е най-опитният. Той е с най-дълъг състав в националния отбор. Ако не се лъжа, той даже от първата квалификация в националния отбор, която беше пак тук в спортна зала срещу Румъния. Ако не се лъжа, дали тя точно е била първата. Преди около 10-на години. Ами, може би и повече. Да. Така че той е най-опитният с най-много изиграни мачове и ние ще разчитаме страшно много на него, за да запази вратата без гол. И така да може да се поздравим с победата. Тук е момента да вметна, че повечето от любителите на хамбала може да го помнят, и Исмет Хаджиев беше и вратар на хамбалното първенство. Да, Исмет Хаджиев започна като футзал си от хамбален вратар. И не знам дали вече няма и повече мачове в футзал, отколкото в хамбала. Да, но определено помага, може би, защото доста сходни имат елементи и двата спорта. Да, при него беше проблема с краката, когато започваше да играе, но коригира и тези неща и в момента така е на много добро ниво. Така, вече трета минута изтича от началото на тази първа световна квалификация, предварителен кръг. България срещу Черна гора 0-0. Да уточним, че това е може би най-важният матч за нашите национали и колкото и така да звучи не особено оптимистично, по-важно е да не загубим. Да, така е. В група от 4 отбора първият матч е много важен не само от резултат, но от психологическа гледна точка. Ако не загубиш първия матч, вече при положение, че във втория ден играеш с малко по-слаб съперник и евентуална победа, вече третия матч можеш да знаеш какъв резултат ще трябва, ще знаеш за какво играеш. Докато една загуба много намалява. Много намалява шансовите за по-нататъчно класиране. Въпреки че от тази година за първи път продължават два отбора от тази група. До сега винаги е продължавал един, евентуално като най-добри втори от някои групи, но тази година го направиха от всички групи да продължават по два отбора, което ни дава по-големи шансове. Дава по-големи шансове, да, за класиране. Така, равностойна игра, мисля, че и зрителите ви се убеждават. Началото, както и двата отбора казахме, разучават своя съперник и много важен матч наистина. По предварителни прогнози, така, според някои специалисти, прак с Бълсек за второто място в групата. Пак разбираме, всичко е в сферата на прогнозите. Тук искам да отбележа също, че момент само да видим тази атака, все още няма така чиста възможност. Да перефразирам по-точно селекционера Емил Минчев, който каза, че няма как да се надиграваме с хора, които и отбори, които са по-сработени от нас, и ще заложим най-вече да се надиграваме в статичните положения. Споделяш ли това негово мнение? Ами да, при два равностойни отбора и изобщо в футзала като цяло всички заучени положения от корнер, от тъч, от игра в атаките, там трябва да се натиграваме. Имаме добри изпълнители, които могат да свършат добра работа в точно тези статични положения. Добра възможност сега да кажем, че в игра преди малко се появи играещия помощник треньор Данил Несторов, който е един от най-опитните, да ни кажа, най-опитния в отбора. Да, той заедно с Исмет Хаджиев са един от най-опитните. Тук е момента да кажа, че отбора на Черна гора в предните си квалификации се представя много добре и минава първата група, след това играе много, много силно, играе с отборите на Хърватска, Белгия и Украина, въпреки че губи и трите мача, добива доста опит и така за това са така доста сериозен противник.
Сега виждаме още няколко смени. Стамен Арсов се появи, напуска Несторов, така трудно ще ви бъде да ви следим всички смени. Да, в футзала постоянно влизат нови играчи, които са на скамейката. Тук е момента да кажем също, че при извършени 5 фала, всеки следващ е дълга дуспа. Дългата дуспа се бие от 10 метра, без стена, без някой да пречи. Така че трябва да се внимава много с извършването на фаловете. Сега гледам, че са 1-2. 1-2 фаловете. Така че Следим и този показател, който явно ще се окаже решаващ. Доста важен, да. Той е много решаващ от гледна точка на това, че ако отбора е по-агресивен и извърши 5 фала, вече не може да бъде така агресивен. Трябва да бъде да играе по-предпазливо. По-предпазливо, да. Така че това също е много важен фактор. Така предполагам, че както нашия щаб, така и черногорския щаб е така измислил или за доста пази в ръкава си, доста статични положения и загадки, които трудно ще бъдат разгадавани от нашите национали. Ти поне като играл доста време, как успява да разгадаеш на съперника статичното положение, да се ориентираш бързо в обстановката? Ами всеки отбор си има игра в защита, която тренираш и залагаш на нея. За всеки матч може да е различна, нали? Но когато заставаш правилно в защита и внимаваш, трудно може да се получат някакви опасности, но това се все пак... Треньора трябва да вземе решението как да се защитава срещу такива статични положения, които са заучени. Тоест срещу всеки различен съперник, различна тактика спрямо възможности и силните страни на противника най-вече. Да, разбира се, защото всеки отбор има различни изпълнители. Да. Някои отбори имат много добър човек, който подава, други отбори имат с много хубав завършващ удар, така че според всеки отбор трябва да се направи стратегията как да се защитаваш. Сега едно хубаво воле на Драшкович, мина обаче покрай вратата на Хаджиев за наш късмет. Какъв стил изповядва, предполагаме, като сръбската школа състава на Черна гора? Ами, още ми е рано да разбера какъв стил играят. Така, те също залагат доста сигурно, няма почти никакъв риск при тях. Но, за съжаление, създават доста положения за момента. Трябва да признаем, че повече положения има пред нашата врата. Сега е много добра намеса на Хаджиев. Така, ние имаме едно положение срещу, може би, 2 или 3 тяхни, които бяха доста така опасни. И трябва да вземем някакви мерки и внимание за тези неща. Но като цяло за сега матча е равностоен и аз мисля, че скоро може да падне някой гол така. Е време да след 5 минути игра да бъде. Надявам се да е във вратата на Черна гора. При малко добрата намеса на Хаджиев, без след удара на номер 6 и Драган Яковлевич, който се очертава един от най-опасните играчи на Черна гора. Според мен селекционер Емил Минчев има достатъчно хора в щаба, които да следят евентуално за смяна на тактиката в движение. Има ли такава вероятност? Има, да. Има си много хора, които следят за тези неща, те си направили тактиките и предварително. Ето. Сега беше най-добрата възможност за националите, но пропуснахме, за съжаление. Това беше много опасно положение за нас. Йован Станкович, ако не се лъжа, с номер 8 се оказа сам срещу вратаря Деспотович, но не успя да го преодолее. Може би няма да имаме толкова много шансове, така че би трябвало да сме с по-висок коефициент на полезно действие при такива ситуации. Да, трябва да си използваме възможностите. Но ето виждате, както в началото казахме, че Черна гора са доста по-напред в ранглистата. На самото игрище не се вижда чак такава голяма разлика, нали, от цифрите, които са предварително. Ами нормално е, все пак сме и домакини, макар и да няма чак такава голяма подкрепа от трибуните. Виждам, че още хора влизат тук в зала Конгресна. Вече мисля, че са около 200-300 зрители. Надявам се и повече да станат в следващите двобои. Корнер сега изпълнен. Заучено положение, може би. Да, това е типично заучено положение.
центриране или по-скоро копване на назад и воле от играч. Така че ние също интересно, че бяха го оставили непокрит Несторов. Може би може да ги изненадаме. Това е едно от нещата, които също са да остане непокрит. Също е заучено. Искам да кажа от опита, който имам, че ако пренеска при един добър резултат постиган, утре ще са двойно повече зрителите. Евентуално, ако имаме шанси и третия матч, залата ще е така доста по-пълна. Все пак днес е работен ден. Работен ден, да. Но спорта е много красив, много хубав. Динамичен. Динамичен, да. И е хубаво да се гледа на живо. Да, тук е момента, виждам, че е до министър на спорта Красен Кралев, е директор на дирекция спорт към община Варна Кристиян Димитров. И тук също е момента да спомена, че това е първата голяма проява от богатия календар, посветени на Варна Европейски град на спорта 2019. Тази седмица също от петък до неделя в другата спортна зала на Варна, зал Владислав на комплект Черно мреж, има и тенис, европейска отборна купа до 16 години, взимаше, която отново B1 B Action TV ще направи се причастни с най-интересното от нея. Сега обаче се връщаме на терена тук в зала Конгресна след около 7 минути игра. България срещу Черна гора 0-0, сега много опасен шут отново на Яков Левич и за наш късмет така над вратата. Трябва да внимаваме за тези удари. Така опасни. Имаме един проблем в нашия отбор. Не може да задържим топката така малко по-трайно, за да можем да поиграем с самата топка, но може и това да е някаква тактика, за да оставим да играят Черна гора, а нашия отбор да използва контратаки. От опита, който имаш, това ли е най-доброто, с което разполага в момента родния футзал, за да представи националната гарнитура? Има ли играчи, които поради контузия или каквато и друга причина не са намерили място в... Ами, за мен, който е извикан в националния отбор, ще даде максимум от себе си. Има такива играчи, които останаха извън повиканите, но не мога да кажа, че са с нещо повече от тези, които са на терена в момента и които са извикани. Димитър Петев е играча, който така е контузен и той не може да вземе участие. Който е също играч на Варна Сити. На Варна Сити, да. Той така можеше да вкара свежест в играта на нашия отбор. Сега обаче да се срочим опасно положение пред нашата врата. Ето тук ще бъде едно заучено положение от тяхна страна. Трябва да сме внимателни. Наистина заучено положение и отново късмет, бих казал. И отново Яков Левич, оставен непокрит на задна града. Изкарахме късмет в тази ситуация. Много проблемен момент. Но ето тези топки, които им ги даваме, тук е проблема според мен. Трябва да... Много леко, като че ли много леко загубим топката, да. И през цялото време играят Черна гора. А както и ти каза, може би е тактика от страна на Емил Минчев да ги изчакваме, смисъл на контра или на тяхна грешка. Да, възможно е, но дали ще ни стигнат целите постоянно да се защитаваме. Ами да се надяваме, че ще има промяна в движение на тактиката. Сега са риски сигнал. Да спомена само, че сред останалите играчи, които не започнаха, има двама, които играят в Белгия. Това са Карагеоргиев и Геренски. И в Финландия сърбина Станкович, а в Сърбия играе Костич. Така че бих казал, поне според мен, добър поглед и на играещи в чужбина футболисти. Сега добра възможност за нашия отбор. Удари 1-0, номер 3. Великолепно изпълнение тук. Браво на нашите. Димитър Цветанов, ако не се лъжа. Да, точно така. От Черноморе Варна бележи този гол в 8-та минута и 20-та секунда. България повежда на Черна гора с 1-0. Добро начало. Много добро начало. Както казах, виждах, че ще стане гол. Матчът е така динамичен. Черна гора изтарваха тяхните положения и, както знаете, изтървеш ли си положенията. Както е поговорката, ако не вкараш, ще ти вкарат. Ще ти вкарат, да. За щастие, ние вкарахме гол и така това е добро начало за нас. Сега обаче да видим, има два варианта. Дали да се затворим и да пазим резултата или най-добрата защита е нападението. Ти как би постъпил, ако бе на мястото на Иво Минчев? Ами, зависи вече с какви състезатели разполагаш. Лично аз в момента бих дръпнал отбора назад.
да стабилизираш и да, ги, да можеш да ги фаниш на контратака, защото сега в момента отбора на Черна гора вече е припрян. Те са гости, ще трябва да бързат, за да, за да вкарат гол и ще допускат грешки, които можем да се възползваме и при евентуално един втори гол да, да затворим мача. Така все пак 1-0 е доста крехка преднина. Да, крехка преднина е, но все е преднина и тя трябва да се пази с, и с зъби, и с ногти, за да... за да можем да... да водим в резултата и евентуално да търсим втори гол. Да видим каква тактика ще избере Милминчев. За сега добре пресираме. Виждам обаче, че черногорският щаб доста чести смени, явно разполага с равностойни играчи. Да, това, което виждам и наблюдавам е, че почти всичките им играчи са равностойни. Трябва да кажем за зрителите, че смените се извършват от специална на зона. Тя е тази, която е пред скамейката на отбора, където са двете линии. Само там може да бъде извършена смяната и не може да, да влезеш от зад вратата, примерно, или от друго място, където си искаш. Казах ми по-рано, че може да станат в игра, не е нужно да се спира играта, но трябва да е в тази зона точно. А сега да малко да се скручим върху полето, да видим сега опасна възможност, добра изява на Хаджиев, тук в самопожертвователен стил. Сега пропуск на номер 7, Боян Мариолич за черногорци. Така, виждам, че доста вече по-напрегнати са и двамата селекционери. Няма как да е другояче. Наистина напрежението е голямо. Нормално. Първи матч, нормално е напрежението да е по-голямо. Тук добре разиграхме сега. Сега добре видя напред Кара Георгиев, но отново сарийски сигнал, нещо с настилката, като че ли... По-скоро е мокро нещо. Поредни смени в двата отбора. Да не ме ангажирам с допълнителни имена. Сменят се постоянно играчите. Чути кои са, ако... Надявам се да има повод да споменим още някои. Повтарям, че в 9-та минута на дълбоя Димитър Цветанов с страхотно воле от около 10-на метра успя да направи безпомощен вратаря Деспотович и България води на Черна гора с 1-0 в първата среща от световните квалификации. Предварителен кръг за шампионата на планетата по футзал в Литва 2020 година. Повтарям, че в нашата група са отборите на Холандия и Естония. Двобой, който ще проведем също пряко, но от 19 часа. Така че има време да говорим за тези два отбора. Сега поредното статично положение за съперника на нашите национали. Черна гора да видим сега, обаче далеч високо в трибуните. Така тук е време да уточним, че и двата отбора имат право по на един тайм-аут за полувреме и сега в момента Емил Минчев взима за България. Да, тук е важно да се знае, че тайм-аута може да го вземеш. Отбора може да вземе тайм-аут само в топката, когато е в тяхно притежание и е излязва извън очертанието и е фал. Или... Но топката трябва да е притежава в момента, както излезе в фал от България и тя така може да вземеш тайм-аут. А Черна гора не може да вземе в този момент тайм-аут. Така наблюдавам в момента спокоен е наставникът на черногорци Светло Лесер, опитен специалист. Ами опитен специалист е, за тях матча в момента, въпреки че играят добре, имат положение, не върви добре. Реално ги излъгахме при една атака и така те за мен ще се опитат да променят този развой на матча. За сега е спокоен, но да видим до края дали няма да е по-напрегнат. Дали са изненадани от резултата? Предполагам, че са. Да видим, сега спокойно, само според мен трябва да няма паника в играта и да не губим, както казваш ти, за пореден път така лесно топки. Наистина, това е може би най-големия минус до момента. Че много бързо даваме притежанието на топката на съперника, те разиграват доста повече. Въпреки че до момента това не се оказва фатално, сега обаче добра атака за Черна гора, Ицаро по диагонала на Могоша. Опасни са атаките, всяка атака носи така... На Черна гора доста напрежение в нас и много големи опасности. Реално надиграват на в положенията, нямат точния удар. Да се надявам, че и няма да до края на матча няма да имат този точен удар, но за момента трябва да светне червената лампа, че така доста опасности ни създават. Да, наистина трябва и късметно. Късмета не може да ти покрива постоянно.
Така че трябва и с тактика да видим сега добра игра в защита. Видам, че и двамата седи доста стриктно. Следят откъде трябва да се изпълни. Сега трябва, може би, медицинска намеса. Играч на националите на земята. Георги Карагиоргиев. Да, но да се надяваме, че нищо сериозно няма. Виждаме, че веднага реагира доктор Ташев. Опити тук за събуждане на публиката в залата. Така, наистина, както и ти казваш, може би в следващия матч, след един добър позитивен резултат, да има доста повече публика, заслужават я националите подкрепа в тези важни квалификации. Както казахме, може би да ни кажа най-бързо, но един от най-бързо развиващи се и динамични спортове е футзала. Да, доста интересен е. Трябва да вмъкна, че тук спорта е за доста интелигентни, за умни хора. Няма типичните викания, подмятания. Повечето отбори са интелигентни, няма толкова фаулове, няма грубости в играта, така че всеки, който дойде, няма да съжалява и ще изпита много голямо удоволствие. Така, виждам, че вече по-здрави единоборства взеха да прехвърчат искри между двата отбора, но в рамките на нормалното, разбира се. Но в рамките на нормалното е. Фауловете са 3 на 3, има още 8 минути, така че можем да си позволим малко по-здрава игра от наша страна. Важно е да запазим този резултат до края на полувремето. Или да увеличим. Добре би ми дошла една дълга дуспа в края на полувремето. Така, повтаряме вече 12-та минута от началото на тази първа световна квалификация. Предварителен кръг по футзал. България води на Черна гора с 1 на 0 след попадението на Цветанова в 9-та минута. Наблюдавате двобоя пряко в ефира на B1B Action TV. За сега добре се затваряме. Не оставяме така много пространства, бих казал. Особено виждам, че и черногорци почват да грешат, както и ти си каза преди малко, почват така да по-припряно да действат, което е в наша полза. Напълно, да. Във времето ще почнат още по-припряно да действат, защото реално те са фаворита, изостават в резултата. И това до голяма степен играе и лоша шега, защото който подцени българския отбор, ще съжалява. Така като гледам, започнаха малко надменно мача. Сега също не можаха да се разберат тук. Драшкович, капитана, изкара топката в аут. Така, интересно е да разберат за зрителите, може би ще уточниш, че тук топката е доста по-малко от тази в стандартния футбол. Да, топката е четворка. Тя не скача така като в големия футбол. По-лесно са играй с нея. Но пък и ударите са по-опасни, силни, бързи. Да, и топката е по-тежка от големия футбол. Също така. Така и предполагам, че на зрителите, тези, които за първи път можем наблюдават футзал, е направо интересно как спират топката играчите. Да, понеже топката не бяга така като футболната и пасовите са доста по-силни и по-остри и се спира с подметката, с върха на пръстите. Да. Сега се борят мъжки там и какъв гол! Дали премина гол линията? Премина, за съжаление. Черна гора изравнява след, бих казал, една много нелепа ситуация пред нашата врата в тази 13-та минута, 14-та вече. Да видим още веднъж повторението. Какво се случи? Тук двама се хвърлиха на шпагат. Опита се Несторов да избие. След това Хаджиев. За съжаление, много, бих казал, нелеп и лесен гол допускаме и изравняване на резултата. В тази 14-та минута България Черна гора 1 на 1. Това, което си го мислихме, се получи доста по-рано, да. За съжаление. Сега е много важно да не да не паднем духом, да задържим малко топката. Ще дойде силата в момента на Черна гора, но не трябва да им предоставяме възможността да натискат, да чистим хаотично топката. Ще видим в следващите минути какво ще се получи.
Определено ще съвпадем, все пак им дава импулс този гол. Сега отново сирийски сигнал. Може някакво задърпване. Съдите са много стриктни така в европейските мачове за най-малкото и се наместват и така тези дърпания не ги позволяват. Не е като в големия футбол в наказаното поле да се дърпат веднага. Там не само дърпане, доста други приеми сме ставали свидетели. Поредното заучено положение, този път черногорците го разгадаха. Важно е да се знае, когато има тъч, защитниците на другия отбор трябва да са на 5 метра от топката. А видяхме, че номер 7 за сега Боян Байович беше поне 2 метра. Сега възможност за шут. Доста слабичък обаче и право в ръцете на Деспотович. Тук е момента да уточним още нещо от правилата. Също като в стандартния футбол има жълт и червен картон. Да уточниш кога се санкционират играчите. Правилата са абсолютно същи за санкциониране като в големия футбол. Жълт картон се дава за грубите фаулове или за натрупване на фаулове. Вече има втори жълт и респективно червен картон. Пак по правилата на големия футбол, като отбора получил червен картон, остава за 2 минути с човек по-малко на терена. След изтичане на тези 2 минути... Да, това е разликата. Да, това, има и друга разлика. След изтичане на 2 минути, нали, влиза състезател, като стария състезател не може повече да играе от срещата. И има едно друго правило, че ако вкарат гол отбора, който е с човек повече, веднага влиза човек от... Или друг състезател. Тоест стават по-рано. Стават по-рано, да. Може да вкарат на 10-та секунда... Сега фал имаше. Сега фал, да. Може да вкарат на 10-та секунда гол. При това положение влиза веднага... Не се изчаква наказанието от 2 минути да изтече. Да, интересна разновидност. 15-та минута на двубоя. България Черна гора. 1-1. Хубаво беше, бих казал, да задържим премата си до края на първо по време, да излезем така почивка по-спокойни, но все още нищо не е решено. Има доста време за игра. Аз дори би казал, че и ранният резултат не е толкова лош за нашия отбор за начало на квалификацията. Матчът в момента се развива много добре за нас. Повярахме с гол. Въпреки че те ни изравниха, матчът все още върви много добре за нас. Добре се държим на игрището. Отново Черна гора, понеже са по-напред в класирането и фаворит, опитват се да играят, докато ние можем да ги изчакаме на контратака и отново да победим. Да, ти сам казал, че повечето от тях играчите са над 30 години, опитни футболисти, така по-средна възраст, по-голяма от нашия тим. Да, ако не се лъжа, даже капитана им е на 40 години, което в футзала не е чак пределна възраст. Да, 40 години е при тези хокейни смени може да издържа. Може да си издържа и така с опита много ще помогне на своя си отбор. Тук пред нас, виждам пред нашето коментаторско студио е щаба на Холандия, което внимателно си водят записки. Професионално, разбира се, разузнаване. Разбира се, да. Спортът е професионален и така доста напреднал в другите страни. При нас също напредва. Малко по малко ще се развие и затова приветствам хората да идват, да гледат, защото има някои държави, които не могат да вземат домакинство и не могат да се насладят на спорта. Така, ние българите като чули не го оценяваме, това, че имаме такива възможности, добре? И, да, малко не го оценяваме. Това е много голяма възможност. Тези, които са разбират от самия спорт и се интересуват, знаят, че домакинство трудно се взима. Ние така взимаме доста често домакинства. Представяме в Малта, в който бях и в който съм следил малтийския футбол, от порядъка на 6-7 години бяха само един път домакини, което реално, ако отборът ти е от Варна и имаш домакинство по футзал, шампионът ти от Варна, може да гледаш така кой е европейски мач и другия е национален отбор. Няма други европейски мачове и не може да има, понеже може да си един път домакин на група. За националния отбор един път за футзал е тук е една добра атака. Да спре много добра атака сега, обаче имаш ли нарушение според мен, да? Или?
Не, това е симулация като цяло, предупреди съдията. Искаше ми съдия нарушение. 4 минути остават до края на това първо полувреме. България и Черна гора 1-1. Първа среща от световните квалификации предварително. Така и казах и малко по-напреде. Наистина трябва да внимаваме. Да, определено се поотвори малко играта. Сега е тайм-аут и за Черна гора. Добра възможност на Емил Минчев да успокои играчите. Сега е момента да се каже да се играе 1-1. Защото Монтенегро имат 5 фала. И при следващ такъв ще има право дълга доспа. Дълга доспа, което може би така трябва тактически да се настрои на в тази насока. И имаме такива футболисти, които могат да играят 1-1, могат да излъжат. Вали Вакаров е един от тези футболисти. Опита се преди малко така да постигне този 6-ти фал. Не успя, но мисля, че ще има възможност отново да... Сега, уважаеми зрители, нашия технически екип прави всичко възможно да ви покаже отново най-интересните моменти до момента. Ето го, този нещастен за нас гол в 14-та минута, който черногорци изравниха. Сега край на тайм-аута. Бих казал така, доста важни 3 минути и 50 секунди. Както и в останалите спортове, много важно да удариш в края на полувремето и психологически може да нанесе удар на съперника, ако успеем да вкараме втори гол. Да, също така трябва и много да са добре да се защитаваме, защото евентуално гол в нашата врата ще е много лошо. Така че трябва да се внимава. Виждаме, че стрелят от почти всяка позиция, дори да не е толкова удобна. Да, нормално е във футзал, е нормално да има много удари, особено отборите, когато се позатворят отзад, това е едно от нещата. Ударите от по-далечно разстояние. Но пък също и черногорци играят доста внимателно в защита, близко до нашите състезатели нямат много пространство за да се разгърнат. Да, нормално е това, всеки да си стои в своята тактика в защита и да си спазват тактическите задължения. Така, в момента са Карагеоргиев, Несторов, виждаме, че и Димитър Цветанов, голмайстора. Сега отново Костич също е. Костич, да. Сега не бързаме да изпълним. Така че да очакваме ли пак някой заучено положение тук? Ами да, също наредбата е... Към Несторов може би, да. Трябва да кажем за зрителите също, че когато сложиш топката за изпълнение на тъч или на статично положение, има право да 4 секунди да я държиш. Ако не изпълниш в тези 4 секунди, се свири обратен тъч или обратното за обратния отбор топка. Тук е хубаво, зрителите може би виждат, че не се губи много игрово време. Всичко както и при баскетбол се спира, когато спря на играта и няма много така варианти за бавене, както в другия футбол, където знаем, че от 90 минути се играе повече от 50. Тук обаче чисто игрово време е много повече. Сега опита се Карагеоргиев, се извежда пас към Костич, не успя отново обаче черногорците в атака, шут през човек и през краката на Цветанов. Хаджиев нямаше видимост тук и... Опасно положение пак. Сега Юли Дермански видяхме с номер 14 се появи на терена. Сега обаче отново трябва да внимаваме. И капитана Драшкович стреля, да е покрит обаче. Последни 3 минути на тази първа част. Да видим. Сега е момент да играем 1-1. Да търсим този 6-ти фал. Имаме ли изпълнители за това? Имаме. Цветанов може да изпълни. Има много силен шут. Не знам кой ще бъде изпълнителя, но Цветанов, Карагеоргиев също може да изпълни. Мисля, че ще е един от двамата, ако ментално има такъв наказателен удар. Да споменем, че нашите фалове са 4, така че може сега опит на далечен изстрел, но без проблеми за Деспотович. Ами трябва да се възползваме за тия 2 минути да успеем да провокираме, така би казал съперника, да направят често нарушение. Да, ето тук.
Добре пресирахме. Геренски се появява с номер 2. Сега тръгна индивидуално Карагеоргиев, за малко не му стигна да преодолее двама играчи на съперника. Тук опасност и какъв късмет за пореден път. Този път Байлович бе останал сам непокрит срещу Хаджиев и само шанс на наша страна. Определено имаме късмет, който трябва да се възползваме. Но в футзала този късмет не е вечен. Точно така. И трябва да се внимава много. И не само в футзала, всеки един спорт. Късметът ти покрива до време. За сега е хубаво, че е на наша страна, но да видим до кога. Като че ли Черна гора играе така, че да избегне този шести фал. Да, тук... напълно нормално е. Сега Карагеоргиев между трима, добър пас. Нормално е да са по-предпазли, те няма да са. Ето сега ще се играе един на един. Да, малко повече от минута, да се надяваме, че ще успеем така да измъкнем този шести фал и да имаме право да изпълним дълга дуспа. Сега обаче е възможност и пропиляхме тук, за съжаление. И отново топката е притежание на Черна гора. Влизаме вече в... след секунди буквално в последната 20-та минута. Сега опасност и добра намеса на Хаджиев. Много стабилна намеса на опитния Хаджиев. Да. Най-опитният играч е все пак, както казах и по-рано, ще разчитаме много на него. Добрият вратар е половин отбор, така гласи една от максимите. Сега да видим обаче какво ще измислят тук черногорци. Зоран Барович изпълни. Ами последни 50 секунди, все пак ще се възползваме ли от правилото за дълга дуспа или няма да можем това първо полувреме. Както обясни Благовест Марев, след края на тези 20 минути се нулират и нарушенията започват от нулата. Важен момент, да видим дали ще успеят да го оползотворят нашите национали. Дермански сега с номер 14, разиграва Станкович. Тук е добре затворен. 23 секунди до края на тази първа част. Да губя надежда за тази дълга дуспа. Аз не губя надежда. Има, но може да се възползвам и сега от едно заучено положение също. Също обаче много добре са групирали в защита. И тук загубихме топката. Мисля, че това ще бъде всичко за първото полувреме. Да. Виждам, че и черногорците не бързат. Може би ще задържат до края на тази първа част. Шут и... Тук е, можем да кажем също, че ако изтече времето и има удар със сирената, продължава да се играе и ако влезе гол, то се брои гол. И така, уважаеми зрители, след 20 минути игра завърши първото полувреме на световната квалификация, предварителен кръг по футзал за шампионата на планетата в Литва 2020 година. България срещу Черна гора 1-1. Цветанов изведе националите напред 9-та минута, но съперника израни в 14-та. Сега ще видим най-интересните моменти от тази първа част. И моят гост коментатор ще направи кратък анализ на това първо полувреме. Така като цяло Черна гора имаха по-чисти положения. За наша радост те ги изтърваха без едно положение, което стана рикошет така и малко случайен гол, но в тези положения е нормално те да вкарат гол. Ние също имахме своите шансове, имахме 2-3 опасни контратаки.
Къде виждаш нашите резерви през второто полувреме? Ами, в футзала няма резерви. Може да влезеш за една минута да решиш матч. Така че всеки един, който влезе, трябва да... Това е едно от положенията, които можеш. И тук също след добавка също можеш и да се получи. За сега матчът се движи според очакванията и добре за нас. Отбора на Черна гора, ние видяхме, че не е някакво страшилище или кой знае какво. Напълно равностойни са двата отбора. Да, имат по-чести положения, но ние си имаме нашите шансове и аз мисля, че можем да постигнем успех на този отбор. Напълно възможен отбор са от нашата черга. Да, виждаме, че имат положение, където просто... Накосам, буквално. Накосам, да, буквално накосам места, но ние имаме нашите шансове. Тук много добро беше. Ето, това е най-красивото, може би, положение в този красиво завършване на Димитър Цветанов. Много хубава комбинация с пета. Всичко, да. Просто, че вратаря се намеси и Волето, разбира се. Да, прекрасен гол на... Ами, красиво попадение, за съжаление, обаче допуснахме се малко, ще видим и тяхния изравнителен гол на Черна гора. Да, това е поредната добра намеса на Хаджиев. Добра, тук, да. Тук има още едно положение, което така те са опасни положения. Трябва да вземем мерки за тях на полувремето. Мисля, че тук беше двама наши играчи бяха на земята, опитаха се с шпагат. Тук опита се Несторов да помогне Хаджиев. Как би коментирал тази ситуация при изравнителния гол? Ами... Мал шанс, това е ясно. Първо... Колективна грешка. Колективна грешка, да. Двама човека се събраха върху съседателя, който нанеси удара. След това, когато има двама съседатели на един човек, това означава, че при всички положения има някой само от другия отбор. Рикошет нещастен за нас. И... Хаджиев не можа да реотригера и нормално се стигна до този гол. Като цяло нищо страшно не се е случило. Имаме така нашите шансове да излезем победители от този матч. Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Току-що прозвуча и първия серийски сигнал за второто полувреме на световната квалификация по футзал, предварителен кръг в Литва 2020 година. България срещу Черна гора, един на един след първото полувреме. Аз съм Красимир Николов, а до мен мой гост-коментатор е специалиста в този спорт, Благовест Марев. Направихме пълен анализ и разбор на тази първа част. Надяваме се през второто полувреме нашите национали да успеят да стигнат до успеха срещу коравия тим на Черна гора. Да припомня за тези от вас, които по-късно са включили своите приемници, че Черна гора е на 55-то място в последната ранглиста, България е на 92-ро. Въпреки това играем като с равен с равен. Другите два отбора в нашата група са Холандия и Естония. Те ще играят от 19 часа. Ще може да наблюдавате пряко отново и този двобой. Сега към терена. На вратата за нашия национален отбор капитана и най-опитният играч Исмет Хаджиев, който имаше отлично намеси през това първо полувреме. С номер 11 е Карагеоргиев, с 8 Станкович, с 3 гол майстора Цветанов, който се разписа в 9-та минута. Сега играе с топката и Марко Костич е последния от сега много интересно изпълнение с глава на вратаря на Черна гора. Драголюб Деспотович, останавайте за съперника с номер 7 Боян Бажович. С номер 2 капитана Милован Драшкович. С номер 10 също един от най-опитните Илия Могоша. И последният, който е от стартовата петица, Зоран Барович. Всъщност това е същата стартова петица, с която стартира отбора на Черна гора и в началото на този двобой. Вече доста повече публика тук в зала Конгресна на Дворец на културата и спорта във Варна. Повтарям още веднъж сред зрителите и министър на младеща и спорта Красен Кралев, който е един от, бих казал, най-големите радетели за развитието на този спорт у нас. Сега обаче давам думата на Благовест Марев да
сподели своите очаквания за това второ полувреме. Ами така, очаквам в началото на второто полувреме да е също като, като първото, пак да, да внимава двата отбора. Ние да сме по-прибрани в защита, да внимаваме и да чакаме някой грешка от съперника, за да може да се възползваме. От първото полувреме трябва да, да затворим тези опасните положения, които ни създадаха, за да можем да, да чакаме тяхна грешка, понеже те ще са хората, които ще търсят победата и да се възползваме от това и да поведем отново в резултата. Пропуснах само да кажа, че селекционер на българския национален отбор е варненският специалист Емил Минчев, а наставник на Черна гора е Свето Лесър. Сега да проследим тази атака на черногорци. Ще има изстрел за наш късмет в тялото на играч. Съди на този двобой са Костас Николаев от Кипър, Хикмат Гифралди от Азербайджан. Сарийски наблюдател е чехът Радо Плюбо, а делегат на УЕФА е ирландецът Жерард Беан. Добра възможност имаше сега за нашите национали, пропиляхме я. Точно тези грешки трябва да, от тях трябва да се възползваме, да откраднем топката и двама на един, както беше в ситуацията, да можем да отбележим гол. Трябва да отбележим, че отбора на Черна гора въобще не е отбор, който си мислихме в началото. За мен... Очаквахме доста по-голяма класа да покажат. Очаквахме доста по-голяма класа. С оглед на резултатите, които са постигнали. Така, да. Така че още е много рано. Нали, реално има още доста мачове в самата група, но на, до този етап така отбора на, на Черна гора не е кой знае какво сърчилище. Би казал, напълно преодолим съперник, ако играе максимално концентрирано. Да, също мисля, че ще се възползваме от някоя грешка от тях и е възможно да, да поведем в резултата и ще е важно да го задържим, ако успеем ще вземем победата. Но както и ти каза, по-важно е да не допуснем гол. Най-важното е да допуснем в този вариант на групите. При два минаващи напред, много е важно първия матч. Равния също така ще е доста, доста добре. Важното е да не се загубиш. При един равен ще чакаме развитието от другите матчове и така ще даде голям шанс за преодоляване. Отбелязвам тук да поредна добра намеса на Исмет Каджиев. След силни удар сега отново с номер 10, много опасен е Илия Могоша, един от най-опитните играчи, който, както ви казах, играе за един от най-титулованите отбори в Титоград, водач в тяхната национална лига по футзал. Както Благовест Марец вече спомена, регламентът е първите два отбора от тази група, от този предварителен кръг и останалите 7 групи се класират за основния кръг. Там ни чакат далеч по-силни съперници, но първо би трябвало да не слагаме каруцата пред коната, се класираме, тогава да говорим за евентуални съперници. През първото полувреме не остана време, но все пак да кажем, така бих казал, след лек застой, футзала, така има светлина в тунела, създадена бе национална лига, има и 4 градски първенства. Според теб, достатъчно ли е това за силна конкуренция и силен национален отбор? Като цяло има още много на къде да се развиваме. Само да бим тази опасна атака. Да, отново Хаджиев е непробиваем. Да, както казахме през първото полувреме, много важно и сме да е на висота, защото много ще се разчита на него. Тези положения точно да ги изважда, да не са във вратата. Има много на къде да се развива футзала. Със сигурност е добре с последната година и тази в момента, която се играе. Има развитие, но имаме още много да вървим, за да стигаме другите отбори. Конкуренцията при всички положения не е достатъчна, а най-големият проблем в момента на футзала е, че няма кадри, които да идват отдолу. Единствено нашия отбор разполага така, отбора на Варна се разполага с 3-4 момчета, които са от 18 до 22 години. Всички други са над 30 години, не само в нашата зона тук, във всички отбори, като цяло и София, и Бургас, и в Русе. И така, това е голям проблем за това. Това е всички спортове, по принцип, но при вас е в особено така крещяща степен. Крещяща, да. При положение, че няма юноши, няма първенства за тях и оттам идва така голям проблем. Може да се получи и вакуум, да.
Да се върнем обаче на терена, отново поредно статично положение. Както споменахме, най-опитният играч остава на Черна гора, капитана Драшкович, който наближава 40-те, но пък с много голям дух и борбеност. Както каза и Емил Минчев, ще се надлъгваме тук. Продължава надлъгването. Ето сега има добра възможност за бърза контра. Тук обаче трябваше да комбинира, може би. Сега пък възможност за съперника. Добра игра в защитата. Трябва да се възползваме от тези грешки на Черна гора и контратаките не са по... Да вещаят по-голяма опасност за тях. Ето сега една грешка. Ще успеем обаче да се възползваме. Карагеоргиев сега засуети се, можеше да комбинира. Прави ми впечатление, че отбора на Черна гора правят много лоши смени. Не знам защо съдията така не им прави забележка. Ако играч влезе извън тази зона, той трябва да получи жълт картон. И да, уточнихме, да, пак да повторим още веднъж, че играч, смяната може да се извършва единствено тези две линии фиксиращи, които са на страничната линия. Да. Играчите на Черна гора така забелязах, че доста често не спазват това. Санкцията е жълт картон за играча и двоен за нашия отбор в ситуацията. Също важен фактор за тези, които по-късно се включват в нашия ефир, че нарушенията на двата отбора, когато и даден отбор направи 5 или следващо нарушение, вече 6-то е подлежи на така наречената дълга дуспа, което е едно от най-важните възможности за гол, бих казал. Така да, в равностойни мачове това е голямо. Може да наклони везните. Да, може много да наклони везните. Трябва да добавим също, че ако е двойно нарушението, не се отбелязва като фал. Като двойно е точно това, което ви казах, ако при смяна влезе играч, да, двоен и не се обръща фал следващо. 5 минути изминаха от началото на това второ полувреме. България срещу Черна гора, равенство 1-1. Бих казал равностойна битка за всяка педя от терена се води. Твърдият единоборство в рамките на нормалното. Да, напълно нормално. Това, което виждам точно, матчът върви много добре за нас. Очаквам да отбора отново на Черна гора да държи топката и да направи някоя грешка и при тя грешка да можем да ги накажем. Както си говорихме в началото, далеч по-така като възраст са играчите на Черна гора. Според теб, възможно ли е в последните минути така да се окаже, че няма да издържат физически или така си разпределили силите, че... Ами, не съм толкова добре запознат с физическите им сили, но напълно е възможно, въпреки че първият матч, по-скоро мисля, че ще издържат, но тези много опасни положения, които са пред нашата врата, много трябва да внимаваме. Определено нямат късмет днес отбора на Черна гора, имат такива завършващия удар им куца. Продължава късмет да е наша страна. Продължава късмет. Виждам, че е спокоен все още Емил Минчев. Внимателно така наблюдава двобоя. За нас мача върви добре. Равният резултат така при положение, че не трябва да печелим на всяка цена, е много добро в развитието. Почти 7 минути са изминали. Но е тези положения, точно за които говорим. В рамките само на минута 2. Драган Яков Левич беше това с номер 6. Отново оставен непокрит. Сега малко по-груба намеса. Остра за мен имаше фала, но... На Чорович, но кипърския и съдия и колегата му от Азербайджан не го оцелиха. За мен имаше нарушение, но така е преценил съдията. Както ви казах, са доста стриктни съдиите и... Добра техника сега от страна на Василин Геренски. Дали пък няма да е по-добра тактика да почнем с така шутове от по-средно и далечно разстояние? Нямаме доста удари. За мен възможността е някой от тяхните отбор да сгреши и да можем да направим контратака.
и да се възползваме от това. Така, 8 минута вече изтича от това второ полувреме. България срещу Черна гора, един на един от предварителния кръг на световните квалификации по футзал. Добре наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Да видим сега шут, обаче отново добра намеса. Този път на Йоман Станкович в защита. Сега добре се подсигуриха тук. Геренски добре се намеси. Би казал, че добре сме групирани в защита. Когато сме отзад, много трудно могат да напробият. Ако имаше показател за владение на топката, със сигурност доста повече в полза на Черна гора. Но пак знаем, както и на последък. Сега дали обаче напусна очертанията? Да, според мен напусна очертанията. Исмет Хаджиев реагира бързо, но пък и съдята така успя да фиксира. Да. Да се довърши мисълта, че не винаги отбора, който владее повече топката, пък печелеше двобоите. Така е, да. То и в големия футбол също. Това, че владееш топката, не ти дава победата. Може и 90% да владееш топката, но ти вкарат един гол, загубваш. Така че... Прави впечатление, че не се притесняват да стрелят и от доста почти по центъра играчите на Черна гора. Ами това е нормално при нашия отбор, който е така по-затворен от заре. Това е напълно нормално да пробва да стрелят по-далече. За наша радост ударите им са така доста неточни и тая завършваща фаза те така доста отстъпват на името и на отбора, който и на мястото, което вземат в момента. Сега добре разиграхме тук, но за съжаление лесно губим топката. Бахаров, да. Сега недоволни са от състава на Черна гора. Яков Левич, номер 6. Апострофира съдята. Не би трябвало ли да получи някакъв... Чак, но там... Изчаква се още, изчаква съдята. Но при всички положения са доста стрикни съди, така че няма да оставят. Правим впечатление, че за 9 минути игра само едно царево нарушение, официално. Да, нормално. Както казах, футзал е по-чист спорт, избягват са фауловете, защото доста могат да наклонят бездната в едната и в другата посока. Усещаме обаче по-жестока преса от страна на съперника. Все по-трудно изнасяме топките. Но... Нормално. Ето тук сега седата ще направи забележка. На нашия селекционер Емил Минчев, не знам в каква насока. Искаш и фал, доколкото успях да видя. Може би имаше фал, но... Доста опасен шут сега на номер 10, Илия Могоша. И отново в последния момент решително намеса Исмет Хаджиев. Успя да отклони кълбото, мисля, че влизаше във вратата. Сега отново силен шут и отново шпагат. Невероятно, днес и Исмет Хаджиев би казал, че е герой на мача до момента. Да, за съжаление. Това, което си говорихме, не знам дали малко не се поизмориха в нашия отбор. Така много тежка минута изкарахме. Другият отбор излезе и да пресира така в вече доста по-висока преса и печелят топките е тук в това. Сега обаче такива грешки, както да, ти трябва да се възползваме. Цветанов да видим дали ще успее да... Не успя да стигне топката до играещия помощник треньор Дани Несторов. Ами ямо това ще не са шансовете, както каза и ти, грешка на съперника и бърза контра. Това, че ги правят фаворит в срещата, може да изиграе за нас много добро. Трябва да бързат отбора на Черна гора, защото за тях все едно ще равния, не ги устройва. И е възможно при тези грешки точно, които са, ще са принудени да рискуват, за да могат да вкарат гол, където можем ние да се възползваме.
Така вече е преполовено това второ полувреме. 10 минути от втората част. България срещу Черна гора. 1-1. Здрав матч. Здрави сблъсъци. Първа квалификация за световното първенство по футзал до година в Литва. Сега най-опитният ни играч. Добре се измъкна тук Несторов, но... Като че ли се повече и повече започват да затягат обръча. Нормално е, нормално е. Дано нашия отбор да издържи. И физически също така ще видим дали са подготвени добре. Сега Карагеоргиев, дълъг пас, може би малко по-дълъг от колкото трябваше. Не можем да стигнем и до статично положение, да използваме някои от заучените комбинации. Отново мощен шут над вратата на Хаджиев за наш късмет. Отправи го, номер 8. Много трудно ще ни вкарат гол от толкова далечно разстояние. За сега перфектен Хаджиев. Да, забелязвам, че Ведакович на няколко пъти ползва такива далечни шутове. През човек може би се разчита, че няма добра видимост. Сега опасност за суети се тук. Йован Станкович и можеше да стане опасно. Също Илия Могоша, може би един от най-активните. Отново прекрасен Исмет Хаджиев. Изчисти топката точно пред краката на Боян Байович. Виждате, уважаеми зрители, колко е важно да имаш добър и опитен вратар. И късмета да е на твоя страна, разбира се. Най-сетне се поизнесахме малко по-напред. Ето сега е възможност. 3-2. Ще успеем да разгърнем атаката сега. Възможност. Костич. И рикошет след удара на Станкович в тялото на номер 10. Илия Могоша. Това беше една от малкото ни възможности. За съжаление не успяхме да я оползотворим в тази 12-та минута и първи тайм-аут, поискан от селекционера на нашия ЛОВ Емил Минчев. 12 минути, твоята оценка като че ли... Ами това, което си говорихме и преди мача на полувремето, отбора на Черна гора ще държи топката, ние ще се защитаваме повече и ще разчитаме на тези контратаки. Много удобен момент беше в момента да ги накажем. Положенията, които са пред нашата врата, трябва да внимаваме много, защото това, което си говорихме, продължава да бъде и не знам до кога така ще имаме този късмет. Сега виждат и зрителите, че наистина завършващия удар на Черна гора Куца, ако са малко по-добри, могаха да отбележат голове. Но ние трябва да още по-здраво да стъпим в защита и да използваме точно тези моменти. Сега е тук една интересна, вземахме тайм-аут. Предполагам, че ще направим заучено положение. Той е тайм-аут, се взема точно за това. Така че очаквам да видим какво ще се случи. Да видим каква тактическа хитрост е измислил сега Емил Минчев. Карагеоргиев удар от въздуха, но е блокиран. Бързо се усетиха черногорци. Да, нормално е. Това черногорци ще продължат да бързат, ще бъдат по-припряни, ще рискуват повече, защото тях този равен не ги устройва като фаворита в срещата. Макар че видяхме в мача, че при всички положения не бих казал, че са фаворит, не бих казал, че са отбора, който очаквахме да видим. Е, вълният повече топката, но както бяхме, това не е решаващ показател. Да, това не е решаващ показател. Не, определено така се поизнесахме по-впредни позиции, което поне за мен е доста добре. Стига да ни направим някои фатална грешка. А те пък продължават с високата преса. Нормално, нормално. Ето тук изпитваме много големи трудности за хората, които познават играта. Не можем да излезем от тяхната преса.
и губи много лесно топката, затова малко те държат много повече, защото ние сме се прибрали, даваме топката да изнасят без преса, подават се, докато ние много бързо я губим. В матча сега ето, ние сме излязли на висока преса и ще видите как тяхния отбор ще се затрудни. Ами там вече всичко е въпрос на изпълнители, на възможности. Да. И ето сега възможност за шут сега. Добра технична игра на Карагеоргиев. Попита през човек. Сега отново възможност за заучена комбинация. Ще видим дали ще успеем да ги изненадаме. 13-та минута на второто полувреме. 33-та на двобоя България-Черна гора. За сега 1-1. Първа среща от световните квалификации по футзал. Предварителен кръг за шампионата на паметите до година в Литва. Удар на Цветанов, гол майстора в нашия тим. Отново рикошет, както и сами виждате, на толкова малко място, толкова много играчи. Трудно е да промуши просто кожаното кълбо към вратата. Ето това беше хубаво заучено положение. Човек на задна града. Марко Костич, но топката му дойде висока малко. Сега вратаря пък се опитва да изведе. Много добра намеса на Станкович. Да видим сега ще се възползваме ли. Много опити на капитана на Черна гора. Много добро заставане има според описание. Поглеждам поглед към таблото. Две нарушения в нашия вреда. 0 за Черна гора. Така че тук понятието дълга дуспа може да го забравим. Сега да видим обаче. Отново капитана Драшкович. Много силен шут. Право в тялото на Веселин Геренски. Ами все по-бавно ще тикат тези 7 минути и 30 секунди до края. Сега Геренски напуска след този силен шут в тялото му. Дано да няма нищо сериозно. Доктор Ташев веднага реагира. Отново Драшкович. Както и ти каза, макар и на пределна футболна възраст, много активен, почти във всяко разиграване участва. Да, личи си неговата класа. Може би за мен е най-добрия футзалист в момента в отбора на Черна гора. Както номер 5 ми направи така силно впечатление. Да, Чорович също от същия отбор от водача в групата Титоград. И доста се състоял на терена Драшкович, въпреки... Да, явно е в много добра спортна форма. Така доста участва в... Отново поредната продължителна атака за състава на Черна гора. Добре сме се групирали в защита, няма много празни пространства. Отново Драшкович. И тук много хитро, като че ли си изпроси този фал. Голям опит, много опитен състезател. Видяхте от почти никакво положение. С гръб към вратата. Според мен търсише се прикосновението. На 100% се търсише. И си спечели. Опасна ситуация сега. Той много добре знае, че е капитан на отбора. Следите имат респект от него. Може би, ако беше друг играч, нямаше сега да се повлияе, да не отсъди фал. Им всичко влиза в играта. Част от играта е, да. Сега аплодисменти са за този мълчуган, който се старае да почисти по най-добрия начин настилката и рефлекса от Двореца на културата и спорта във Варна. Така, сега тук също ще има заучено положение. Може сега, да последва и удар. Лично аз предпочитам да е удар, понеже и смет е доста стабилен, да не е някое разиграване. За наш късмет не можаха да се разберат какво точно исках да направят. Не се получи. Опасна ситуация вече. Надявам се скоро време ние да се окажем в такава пред вратата на съперника. Много Карагеоргиев, сега меко подаване към Марко Костич, но... Това, което говорихме, тук страшно много никуца да задържим топката малко и да можем да поиграем. Да стигнем до тази ситуация. Последни 6 минути на двобоя.
Ще имат ли сили нашите национали да запазят равенството? Защо не и да стигнат и до успеха? Напълно равностоен матч, тъй че според мен един гол може да се окаже решаващ, който го вкара. Сега добра. И най-после ето сега възможност и за нашите национали да измислят нещо, да затруднят състава на Черна гора, да видим. Събраха семейния съвет, както се казва набързо. Кой ще го изпълни според теб? Марко Костич ще изпълни. Според мен Жоро ще завърши атаката, но нека да видим. А може да последва и обратен пас към... Нямаше човек. Изнадващо, да. Изнадващо беше, но... Импровизация или бе заучено? Бро? Ами мисля, че имаха друго заучено, но... Футза е толкова бърз, че във всяка една секунда се променят нещата, така че... И затова е толкова интересен. Да. Отново поредното добро заставане на Драшкович, невероятен спорен зарад мен. Отдавна не съм наблюдал играч на такава възраст, в кондиция, изобщо и удари от далечна страна, много добро заставане. Аз дори не съм го видял да напусне терена, няма и смяна на това. Завидно спортно дълголетие. Завърна се Геренски на терена сега. Питахме силно докосване, но не се получава. 35-та минута на двобоя България, Черна гора 1-1. Пряко в ефира на BIOMBI Action TV. Поредна добра намеса на Исмет Хаджиев. От малък ъгъл, обаче опасен бе този удар. Опасен, много опасен. Зоран Барович с номер 4 го отправи. Сега отново капитана Драшкович, рикошет. Отново късмет, отдъхнахме си. Доста напечена ситуация. И отново Драшкович. Много опасно беше това положение и отново късмета на наша страна. На наша страна. Долу така остане и през последните 5 минути. Все повече се убеждавам, че равният резултат ще е много добър за България. Да, равният резултат на фона на матча. С оглед на пропуснатите положения да, на съперника. Ще е доста. Ще видим, за зрителите е интересно, че може да видим и да се извади вратаря и да влезе играч на терена, ако резултата не ги задоволява. Но на този първи матч равен може едва би едва ли ще рискуват, но не е изключено да видим. Не е изключено да видим, когато валят вратаря, влиза играч на негово място и атакуват. И сега една възможност. Добра за нашия отбор дермански, обаче не разбира се справи. Така, такива приони сме ги наблюдавали в хокея, нали? И в хамбала има доста. Но както казваш ти, първи матч едва ли биха рискували, защото пък едно с две остриета може пък на празна врата да ти отбележат веднага гол. Да, и... да. Обратен ефект става. Да, точно така. Със сигурност ние няма да рискуваме. Ами да се надяваме, че съперника ще рискува и да го накажем тогава. Така, като гледам така белите коси на наставникът Свето Лесар, едва ли той ще рискува. Подновена играта. 4 минути до края на този интересен двобой. Първата световна квалификация по футзал. От нашата група, където са още отборите на Холандия и Естония, които пак повтарям, ще наблюдавате малко по-късно отново в ефира на BIOMBI Action TV. Сега обаче се съсредоточаваме в последните 4 минути на двобой и стискаме палци на нашите национали да не допуснат гол и ако се отвори това възможност да накажат съперника. Ето сега възможност Цветанов успя да открадне топката, но пък я загуби много бързо след това. Отново Драшкович предни позиции и тук Станкович чисти. А искам да споделя също така, че 4 минути са доста игрово време и може да станат много обрати. В националния отбор лично аз съм имал за 54 секунди сме отбелязвали 3 гола, така че сега обаче отлична намеса в защита на Цветанов, много добър, отново възможност за контра. Ето сега това ще е много добро положение. Ще успеем ли? Не, за съжаление не успяхме, веднага грешка и сега трябва пак да внимаваме в защита. Оживи се мача. Оживи се, да, и вече малко по, бих казал, не на максимален риск, но по-рисково взеха да играят двата отбора. Определено ще търсят победата Черна гора.
Виждам, че така се помориха малко. Успяхме отново да отнемем, така обаче. В момента имаме голяма възможност, както атакуват, да ги изненадаме при някои тяхна грешка и някои наша контратака. Сега обаче, може би, да, голмайстор Цветанов напуска. Доста се раздаря той в този двобой. Геренски с номер 2. Карагеоргиев с номер 11. Напред е Стамен Арсов, ако не се лъжи, точно така с номер 5. И везе същия Станкович, който е навсякъде. Възможно сега да видим Геренски какво ще направи. Затворен бе тук. Или по-скоро сам се затвори до тъч линията. Да, опитният специалист на Черна гора. Свето Лесър. Тайм-аут. 2 минути 45 секунди преди края за Черна гора. Ами последното официално прекъсване в двобоя. Пак бих те опитал ти на място на Емил Минчев. Какво би казал сега на момчетка? За пределно мотивиране, концентриране, защото в момента всяка една грешка ще означава на 99%, че си загубил мача. Както казах, предполагам, че равния влиза в нашите сметки. С оглед мача и резултата е много добър за нас. Няма смисъл да се рискува, максимално се държи топката, за да нямат положение от другия отбор. Ако може, дори ние да не създадем положение, но да държим 2 минути топката, ще е добре за нас. Хвърнем поглед към таблото, нарушение са 3 към 1. Няма така качули опасност да бъдем наказани? Да, няма да видим дълга доспала в матча. Шансовете бяха през първото по време, но не се случиха. Трябва и сега точно да вземем топката, да я задържим без рисковани подавания, да няма рисковани лъжения, да я държим, за да сигурност да има. Сега Геренски сбърка, но бързо поправи грешката си. Доста тихо е в залата, аз лично очаквах доста повече подкрепа от страна на феновете тук на футзала. Знаем, че Варна е столицата на този спорт. Сред зрителите повтарям още веднъж и министъра на младежта и спорта Красен Кралев, който прави доста за развитието на този спорт. Да, тихичка е залата, но и матча така малко минава на няма емоционален на заряд. По-бални обороти. Повече е битка. Сега обаче неприятно. 2 минути. Да видим какво ще измислят черногорци в тази ситуация. Трябва да сме много внимателни. През човек и отново. Хаджиев нямаше какво да направи тук. Бе хванат в крачка. Добре, че топката мина покрай градата. Да. Имаме уникален късмет днеска. В завършата фаза отбора на Черногора доста така изтърваха доста положения. И въобще не... Ето едно. Сега обаче прекрасна контратака на България. Шут и каква възможност. Сантиметри буквално не достигнаха на Геренски да засече топката. И това беше златната възможност за България в тази 39-та минута. За съжаление не успяхме да се възползваме. Ето това бе едно, както се казва. 100% положение за нас. И както казахме и първото по време, максимумът ни вкараш ли ще вкарат. За съжаление, сега да не се случи обратното. И да изразим, защото остава съвсем малко време. Предполагаме ти с твоя богат опит, скоро не си наблюдавал такъв двобой, в който един отбор да пропуска толкова много чисти голови ситуации. За наш късмет, разбира се. Това е състава на Черна гора, но пък трябва да похвалим нашите момчета, че освен късмета се борят мъжки, наистина всяка една част на терена. Да, всяка една част борят са на 100%. Справят се до момента, всеки един се раздава на максимално. И сега доста изненаващ шут, аз поне не очаквах от там да стреля, но Хаджиев отново внимаваше с помощта и наградата. Сега отново възможност за България. Имаше и лек рикошет. Трябва да кажем, че ако
има направо удар от тъч и влезе топката без никой да е докоснал. Yeah. Няма гол, но в тази ситуация имаше лек рикошет и ако бе влязла топката, щеше да е... За първи път от доста време насам Драшкович, капитана на Черногора, е на скамейката. Може би на него вече силите си поизчерпаха. Той се раздава целия матч. Сега поредна атака постепенно на Черногора. Тук е възможност сега да откраднем топката. Неточен удар. Една минута и 5 секунди остава. Трябва да сме много внимателни. Да задържим топката. Ето влиза и помощник. Играещия помощник Данил Несторов. Може би най-опитните играчи сега трябва да... да влязат в игра. И бих казал, че вече е момента на истината. Последна 40-та минута на този двобой. България Черна гора 1 на 1. В атака са черногорци. Типична картина за този двобой. Черна гора разиграва. А нашите момчета са добре групирани в защита. Костич сега внимава да не бъде. Шут и отново опасна близост. Знаеш късмет покрай вратата. Е. 40 секунди до края на този двобой. България, Черна гора 1 на 1. За съжаление отново събитията са пред нашата врата. И трябва да тръпнем в очакване. Шути отново рикошет в крака на Костич. Добре, че реши по този начин да го изиграе. Да, тук трябва да се каже, че има 4 секунди за изпълнение. Той също е припрян и така. Дали... имаме сега възможност. Карагеоргиев технично се опита да прокара топката през краката на номер 14 Обрадович. Не се получи. Последни 20 секунди. Напрежението вече взима връх. Технична игра на Геренски не се получи сега. Топката е за България, да, точно така. Колкото и да успорва Барович. Да видим сега. И Сметка Джиев влиза в игра. Смисъл участва в тази атака. Сега възможност. Последни 10 секунди ще успеем ли да нанесем последния решителен удар. Това ще стори може би Несторов. Опита с пас да намери и 3 секунди преди последния серийски сигнал имаме финална възможност за да нанесем последен удар. Карагеоргиев шут, но рикошет и мисля, че това бе всичко в този двубой. Една секунда все пак. Една секунда, но... и гол! Няма гол. Но, както казахме, топката, ако не е рикошира никъде и влезе направо, да. Част от публиката е на крака. За съжаление, трябва да уточним, че топката е в мрежата, но гол не се признава, тъй като директно от изпълнение на тъч няма как да се признае. Така, България завърши наравно с Черна гора 1 на 1 в тази първа световна квалификация от предварителния кръг за шампионата на планетата до година в Литва по футзал. Коментарът ти за този двобой. Първен обзор на тази първа среща. Доволни ли сме трябва да бъдем от тази точка срещу Черна гора? Да, трябва да сме много доволни. С оглед матча резултата е много добре на устройва. Отбора на Черна гора беше така, създаде по-чистите положения, но не можа да ги реализира. Ние имахме нашите шансове, имахме шанса да вкараме втори гол и да затворим матча, но като цяло, според мен, най-реалният резултат, най-точният си е това равенство. При всички положения то влиза в нашите планове. В тази група е важно да не загубиш първия матч. С оглед какво предстои, утре също ще имаме така важен матч, който трябва да спечелим на всяка цена, ако искаме вече да се случи продължаване в групите. Така че
напълно нормално е този матч да не е чак толкова атрактивен от тази гледна точка от напрежението, което е първи матч, който следва, така че мисля, че за нас постигнахме това, което трябваше и което не са позволени реално с съперника, имайте се предвид, че той е доста така по-напред в ранглистата и се очакваше той да е фаворит. На терена се видя, че това не е точно така. Да, изтараха се тяхните положения, но не е този отбор, който едва ли не щеше да победи с 3-4 гола. Както видяхте, можеше и да загуби срещата. Аз благодаря за този професионален коментар на нашия гост-коментатор Благовест Марев, треньора на шампиона Варна Сити. След на фона на тези красиви кадри се разделяме за сега. Ще се опитаме да направим съпричастни с мнението на хора от нашия лагер, преди да започне вторият двобой. Аз бях Красимир Николов. Това бе първата световна квалификация по футзал между България и Черна гора, която наблюдавахте пряко в ефира на B1B Action TV. Уважаеми зрители на B1B Action TV, пред нас е националният селекционер на България по футзал Емил Минчев. След равенството на нашия отбор с Черна гора 1-1, първи кръг от световната квалификация. Господин Минчев, 1-1, доволен ли сте от това начало на световната квалификация? Да, доста добре стояхме в определена част обаче от матча. Да, доволен съм. Наистина, Черна гора са класически отбор. Обиграни хора играят вече сигурно много години този състав. Доколкото разбрах, нямат контузени, нямат нищо, което да й попречи. Както и ние имахме шанс, така и те имаха шанс. Изтърваха се доста положение. Радостното случай е, че нашите момчета успяха това, което учихме за 3-4 дена. Някои от нещата станаха, показаха, че го могат. И мисля, че със всеки ден ще изграждаме. Работа трябва, за да станат повече от нещата. Както казахме, не се опитваме да се надиграваме, а да ги излъжим по-скоро. Да, това щяхме да направим. Ако и последната секунда имаше някой по-хитър да я докосне, нали, да завлезе, но това е футбола. Добре е. Мисля, че добре започваме. Така, предстоят мачове с Естония и с Холандия. Какво да очакваме там? Друга тактика, други отбори? Ми очакваме за всеки състав различна тактика, наистина, защото различни са отборите. Наистина, това, което знаем като информация, това, което сме гледали, Естония е долу-горе от нашата черга, така да се каже, а холандците са много по-напред. Така че ще го мислим. Важното е утре матча с Естония да завършим добре, пък ще мислим за съботния матч с Холандия. Тоест оставаме в играта и имаме шансове за едно от първите две места. Разбира се, че оставаме в играта и ще се борим за първите две места. И кои са думите, които ще кажете сега в съблекалната на момчетата първите? Ще благодаря за това, което работихме 3-4 дена и че доста от нещата ставаха и ако бяха малко по-концентрирани, щяха да станат още по-добри неща. Аз ви благодаря, пожелавам ми успех в следващите два мача. Сега тук до мен би трябвало да застане и Димитър Цветанов. Така, заповядай. Щастливия голмайстор, който отбеляза много красив гол. Да се надяваме и още да има такива. Как видя отвътре двобоя равенство 1-1 срещу Кораф отбор като Черна гора? Да, определено тези битки на международни матчове винаги стават здрави двобоя, особено като сложим акцент на това, че е балканско дерби. Вътре е тежко, не е така както изглежда отвън. Не се получи така както всички не се искаше. Допускахме много грешки, но в крайна сметка положителен за нас резултат. Не загубихме първата среща. Това в тези турнирни битки е много важно. Излязахме с позитивен резултат. Радващото за нас. Съперника владееше повече топката, но пък имахме късмет в завършващи удари. Да, абсолютно. Те са по-сработени от нас отборни. За съжаление нямахме възможността до сега да играем в толкова много здрави сблъсъци. Малко са ни на година. Истината е, че се израства точно в тези здравите мачове. И логично беше така. Те водеха играта, но пък в крайна сметка резултата беше положителен. Можехме да ги накажем последната секунда. Да, страхотен шанс от Криперина. За съжаление успяхме да грабнем 3 точки. Това е. Играта е такава. Матч с Естония утре, какво да очакваме от него?
Ами, така, изговори се много през тези дни, че фаворити в групата с Черна гора и Холандия, но аз в никакъв случай не слагам в аутсайдерите отбора на Естония. Ние специално като отбор не можем да си позволим да подценяваме абсолютно никой друг. Затова очаквайте абсолютно същия здрав сблъсък. Този път се надявам малко по-изравнени да са силите и да излезем победители в този матч. Ще е много важно преди битката в събота, която ни предстои с Холандия. 10 години победихме Естония тук с 4-0, а вярваш, че може да се повтори същия резултат? Вярвам, много ми се иска, вярвам, че може с себераздаване от всички, както беше днес. Нали, не искам да звуча клиширано, но това е необходимо. Нужно е за отбор, който няма нужния синхрон като нашия. Важно е вътре момчета да се раздават на 100% от силите си. Вярвам, че това ще ни донесе успех в утрешния. Аз ти благодаря и ти пожелавам приятно възстановяване.